Ме интересно миришат, наистина. Да, интересно. Така, за какво ще продължим? Я да видим. Тези интервенции нерядко предизвикат и много голям хейт от хората, които следят тези популярни личности. Човек без пластични намеси е обърнал внимание на един такъв жесток хейт. Той се казва Тейлър Лаутнер, знаете го. Нашумя много покрай Здрач, човека, който изигра Върколака там, ако се сещате. Едно Джейк, да. Джейкъп ли беше? Да, Джейкъп. Мисля, че беше. Беше влюбен в убавицата, де всичките там припадаха по нея, и вампири, и таласъми, и всякакви идиоти. И така беше. И сега, човека, доста отдавна не сме го виждали на малкия и на големия екран. И съвсем скоро той публикува една снимка заедно със своята приятелка в Инстаграм, където току-що се беше върнал от някакъв джогинг, там тичаха в парка и се беше прибрал в къщи, качиха една снимка и отдолу се изсипа вълна от някакъв жесток хейт, колко грозно устарявал, защо не можел да се погрижи за себе си. Да, това е момчето. Сега е устарял тук, така ли? Да. Тук се води устарял. Мисля, че на 31 години. Това се държи между. Дай Боже, всеки му да устарява. Оди, милия, гледай, висът му, очите, джуките, носа, уши, всичко му виси. Къде видяха? Еми ето на. Просто има едни такива хора, дето просто трябва да кажат нещо лошо, за да им тръгне хубаво деня па над тях. И сега, той излезе в интернет и каза, хора, не дейте бе, аз се чувствам в момента прекрасно в тялото си, чувствам се прекрасно в съзнанието си, в психиката си. Обаче, ако някой беше направил такъв коментар преди около 10 години, преди 5, дори ако щеш преди 2-3 години, цитирам го, може би това ще да влезе много сериозно под кожата ми и сигурно ще да докара някакви мои емоционални проблеми. На този етап обаче не може да ме трогнете, защото аз много добре знам кой съм. И вместо да губите енергията си, да хейтите, по-добре тази енергия я използвайте, за да може да се ориентирате и вие къде сте в живота си и така се чувствате много по-специални. Но наистина, тези, които хейтят, те просто нямат никаква работа, седят, пишат си там на компютъра, а тези, които харесват нещата, които звездите правят, не си губят времето да пишат глупости. Ама аз съм ви казвал, да. Според мен, извинявай, Юка, според мен, аз понякога си мисля, че тези хора, които хейтят, дори неприемно, не са толкова лоши. Хора, те не го възприемат толкова сериозно това, което правят. Веднъж ми се е случило един човек да ме обижда, аз да му отговоря на съобщението, той да ми каже, аз така си закачам. Тоест, те едно хвърлят кал върху някакви манекени. Седно и нямаме души, нямаме сърца, не можеш да изпиташ болка и приемат публичните личности за някакъв вид публична собственост, върху която могат да се упражняват. Сега, например, детето от два мъже и половина, Джейк, спомняте си, колко малък, сладък, такъв да му нащипеш бушките. Той сега порасна и човек изглежда по коренно различен начин. Не е толкова сладък, той също от голям хейт понася в момента. И аз се замислих, че с какво право? Ние го приемаме като Джейк, седно е нашето дете и то трябва да изглежда в нашите представи. А за него това е все пак една работа, един период от живота. Отвратително, искам да ви кажа, това е отвратително, особено в една по-ранна възраст, тъй като след малко Теню Гогов ще в неговите Дорим истории ще ни разказва за забележителни песни, минали времевата бариера. Ще ни разкаже за Дженис Джоплин, която напуска университета, защото е номинират за най-грозното момиче. Сега тя не е най-голямата красавица, но въпреки това да чуваш такива неща, да те номинира някой за най-грозното момиче, и тя напуска университета. От една страна му се чуди на този симпатия, как въобще може да отговаря на такива глупости, как изглежда. Това е глупавото една страна. От друга страна, сещам се за някои такива представители, в случая на публиката, но е сходно това нещо, когато искат да направят някаква забележка, ти правят за нещо, а по-скоро не да ти направят забележка, а да покажат те колко са запознати с материала. Съответно, тия, които правят такива коментари, които могат да се окачестват като хейт някакъв вид, те искат да покажат, че са забелязали разликата. Показват, че са забелязали къде и какво има някакви промени от предишни. Искат да се направят значими по някакъв начин. Аз, според мен, въобще не трябва да се обръща внимание. Имам усещането, че в социалните мрежи е просто мода да бъдеш осъдителен. Защото ако процентно се опитате да видите колко са положителните и колко са отрицателните коментари, по какъвто и да е повод, осъдителното във всички случаи преобладава. Сякаш това е начин за
за себе изява в тези мрежи. Не само в мрежите, но там особено. Има и нещо друго, което аз съм забелязал, че много от хората, които правят такива злобни коментари, те наистина са... как да кажа? Това са хора с проблеми. С дефицит. С дефицити. Да, да. Дефицити, които по някакъв начин те искат да компенсират с това, че те пък не са най-зле. И от така гледна точка, гледат да на... Намерят косура на всеки друг. Извинявай, много ще го кажа, да надрискат някой друг, за да може той да бъде още по-зле от тях и на тях да им стане хубаво и да им стане добре. Ако искам само да им кажа, ако наистина това по някакъв начин ви облегчава, ема на среща, давайте, аз мога да нося много. Да изкупаеш. Ма да, така ще направим наистина много хора щастливи, ако те си така. Извиня, Бети, да изкупаеш дупка и да изкрещиш вътре, че цар Салтан е с магарешки уши. Точно заради това, че аз знам къде съм, знам кой съм, знам какво искам от този скапан живот. Не, тук говорихме за подрастващи хора, говорихме за... Не се сещам името на въпросния актьор, който е много известен. Тейлър Лаутнер. Не съм гледала, за съжаление. Така, ако това самия той казва му случай, но се е било случило малко по-рано, трудно се носи такова. Да, Даре, не всеки има твоята психика, плюс това ти си по-зрявно. Ако беше на 18-20, някой ти каже, че си грозен, увиснал си, умъщеш да те... Не, гледайте хора, има моменти, в които наистина... човешките реакции хващат човека доста неподготвен. Говоря го, примерно, личен пример за себе си давам. Както знаете, целият екип преди повече от месец и половина изживях лична трагедия, загубих баща си, върнах се на екран, защото вие сте моето семейство. Исках по-бързо да бъда тук и да правя това, което той най-много обичаше, а именно да ме гледа. Искам да ви кажа, че прочетох и получих такива съобщения, които не пожелавам на никой да ги прочита. Доста психически ме свинаха някои от тях, как толкова бързо съм дошла, как се усмихвам. Но пък тези хора не разбират какво е в душата и в сърцето. Аз отговорих, само на един си позволих да отговоря и казах, че това е работата. Както всеки има работа, това е нашата работа и това е, което обичаме и което правиме. Но хората много пъти, за съжаление, не успяват да са съпричастни с болката и с радостите на хората. Защото дори когато има някакви щастливи мигове, отново виждаме, това сега за тая ли се оженил. Тогава по-трудно са съпричастни. Те не са... Виждат нещастен, не по-лесно. Много е трудно в днешно време, сякаш все по-трудно ставаме добри. А защо? Искаш ли, понеже не си гледала Здрач, искаш ли да направим ние повечинки, да те покана да си гледаме Здрач? Те са три части, не се връзват. Повече са. Да, преди да гледате Здрач, аз понеже много интересна дискусия тук се оформи и аз искам да продължа в тази посока, защото ще подложа на дебат една тема, която в момента вълнува цялата световна преса. Давай. Най-авторитетните световни медии се занимават с тази тема, колкото и да ви е странно. Пак е свързано с коментар и оценка. Случая на външен вид. И става дума за избора на новата мис Франция. Наистина, повярвайте ми, няма световна медия, която да не коментира. Така. Мис Франция на 20 години, много интелигентно момиче, следва математика и компютърни науки в Лил. Казва се Ел Жил. В 103 годишната история на конкурса Мис Франция, знаете, Франция е символ на красотата, естетиката и модата, за първи път се избира Мис Франция с къса коса. И не можете да си представите това какъв взрив от коментари предизвиква. Как е възможно? Какво е това нещо? Това е обида. Освен това, започват трансфобски коментари. Твърди се, че тя няма достатъчно женствени форми, че нейният вид е андрогинен и че е недопустимо тя да бъде избрана за Мис Франция. Мнението, а там конкурса, там победителката как се избира? Гласуват зрители и гласува жури. Зрителите я класират на трето място. Но журито е поставено на първо място и настоява. Хората са разделени сега на две групи. Едната група казва, чакайте, нима Франция не е страната, която въведе късите коси. Нима красотата се измерва в дължината на косата. Нима там нямат Едит Пиаф, Мирей, Матьо и така нататък. Нима 60-те години, туиги, че даже и принцеса Даяна. Другите казват, не, това е ужасно, това е невъзможно. Налага се организаторите на конкурса да излязат с официално съобщение и да кажат, че красотата и избора на мис е индивидуалността, излъчването. Че красотата не се измерва с някакви дължини. Но аз съм изумена, че в 2023 година при нашата тотална толерантност се оказва, че в съзнанието и главите ни има едни квадратчета. И едното квадратче, че най-красивата жена
трябва да бъде непременно с дълга коса. А сега, Карис, напълно те подкрепя, момичето е изключително красиво и харизматично. Абсолютно, но искам да изкажа една непопулярна теза, мислих се днес, докато пътувам насам с метрото, че напоследък всички тези конкурси за красота за победители провъзнасят някакви прецеденти. И просто всичко се случва прекалено, наблъскваме едно друго във времето, защото имаме вече първият мис, който е транс-победител. Имаме първата майка на деца, която е победител. Сега имаме първата мис Франция с къса коса. Аз започвам да си мисля дали журито не е обременено от един такъв вътрешен натиск и цензура да търси прецедента, да търси новото, защото вижте, зрителите се е поставили на трето място, а пък журито се е поставили сега, на първо. Жоре, аз малко ще ти възразя, защото като човек с къса коса, ти подреди в тези, които са различни за първи път, транс, такъв, и жена с къса коса. Не съм имал обидено мисъл. Защото, просто не, аз знам, че не е обида. Но аз не смятам, че жена с къса коса трябва да е прецедент, за да е мис. Хайде, другите неща наистина са малко по-прецедент. Аз аз признавам, че харесвам жена с дълга коса, повече, отколкото жена с къса коса, но това момиче с дългата коса, ето виждате тази снимка. Не, виждате тази снимка, която е с дългата коса. Изглежда много по-добре с къса коса, отколкото с дълга коса. Браво, Юл. Много по-добре. Виж сега, Крисинко, всеки има право на лош вкус. На грешки. Е, браво, благодаря си. Дори французите. Значи пак обиди хората с жените с къса коси. Не, слушайте за това. Аз не говоря за нея, бе. Това говоря за тия, където казват, че не е била хубава. Пийте едно кафе, бе. Още повече, че искам да ви кажа. Те сега има други, които е харесват. Аз ми казах, че всеки има право. Има толкова жени с къси коси. Това е дискриминация. Прекрасна е. Относно конкурсите, тук мога да се включа. И да ви кажа, да, че на световни конкурси, тъй като съм била в Индия и на други места, там е много комплексно. За съжаление, не е като тук, нали, една вечер всичко минава. Оценявате по бански, оценявате с рокля и след това печелиш. Не, защото в чужбина, в Индия, имаше 5 дни, в които дори се следи как се храниш, с коя ръка си хващаш, били с коя ножа, как вървиш, как се отнасяш с другите, закъсняваш ли, колко се следиш на закуска, какво си взимаш от маста. То е много комплексно. Ти говориш все пак на световен форум с миски от цял свят, докато това си е техния вътрешен граници. Ами аз не знам, смятам, че отново е малко по-комплексно. Плюс това, според мен, това момиче е толкова красиво. Тя е изящна. Чакай малко, тя носи и сексапил в усмивката си, харизмата си. Джейсън Момоа с коса до кръста може да бъде супер сексапилен. Да. А една прекрасна французойка с Ел Жил, с къса коса, не може да бъде. Дарко, само да те поправя. Джейсън Момоа с коса до еди къде си, яздаш колело, гол. Може да бъде сексапилен, да. А пък тази французойка... Лени Кравиц също с коса до тук, много ми е сексапилен, да. Затова, моля ви, жени с къси коси, искам добро отношение. Дълги, да, кой както иска. Като им омекваха коленете по Лоренцо Ламас, он да не беше постигнен гол. Доктор Сали. Не, никога не съм харесвала и аз. Не, изобщо. Точно. Сали от доктор Куин лечителката. Сещате ли се актьор? С брадвичката. Да. Доктор Куин мъчителката ли беше? Значи... Ама аз искам да кажа, че и Гала е била в един период с къса коса. И аз страшно много я харесвах. Аз много се харесвам с къса коса. Да. Не много къса, но беше симпатично къса. Знам, Милката, че обича дълги коси, но... Ето, не харесваш. Бъди щастлив, седи за тебе жена с дълга коса.